И добре, хора, ще ви покажа как да направите този самолет, който е ефективен и лети хубаво. Само малко е трудно да го спрете на идеалния момент, защото може да падне. Идеалния момент. И аз го чупих. Не можах да го спра. Така би трябвало да кацано с стъкло. Но аз малко да се каже, че го потрусих, защото не можах на време да го спра и се трясна силно. Може да намалите скоростта, да не се издига чак догоре. Аз съм го влизал така. Ето как изглежда скетчите. И така малко но още го закарам тук. Като натискам, това сега не може да се движи самолета. Дори да е включен. Това не са ни мои се движи. Добре. Първа стъпка правите тази отново две дървени дъски. Точно е така. За мен тази игра много лагва. Ето, нагласих го. Едва го построих самолета с тези лагове. Не мога да нагласа дъските правилно. Все едно имам малко памет. И сега ви трябва такава дъскица. Мънинко. Точно този размер. Идвате. Тук е цак. Така строи. Тук трябва да е напълно еднакво. Просто с гумата се накланя. Добре, нагласи го пак. Малко се опитам по... Ето, този път по-идеално. Сега трябва да го зафанем това и да го копираме отгоре, но наобратно. И как? По този начин. Опа, аз карах самолет пък. Сега ще го обърна и ще ви покажа следващата стъпка. Добре, мисля, че е идеално. Трябва да го нагласим идеалната. И аз копирам едно стъкло. Вижда коя е идеалната големина. Нали го копирах де? Най-сетне го даде. Обикновено самолетът лети перфектно, ако се го направили перфектно. Ако го направите криво, следва мъченето и труденето как да го направите без никакви грешки. Аз от няколко дни съм да построя самолет и нищо не успявам. Но вчера успях да направя този самолет. Айде да зафани го. Малко нагоре. До тази височина идеално. Малко ще го преместя този самолет. Пак ще го... Много лагва. Не, малко. Няма ли да... Давай бе, зафани го. Се справи да напада, докато успея да го фана. Добре, не ми около 2-3 минути да го фана, но... Ето тук ще го дигнем малко нагоре, се отбесто и после ще го накланяме. Добре. Ще ни трябва една такава дъска. Пак е лучик идеално. Конец имам късмет, защото първото видео се провали много добре, се провали. Нищо не успях да направя толкова лагване. Сега се радвам, че е по-добре отколкото одеве. Аз копирам всичко, защото на мен докато го направя същите големини
Аз много бавно копирам всичко на една. Както ми лаги, не мога да го успея да го направя. Една схватка му стига тук. Време е да вземем това. Ето така се прави за сега основите му. На този самолет са лесни, ако знаеш колко големи и трудно трябва да сглобява всичко бавно по бавно. Защото е голям самолет, не малък. Ето, фанах го тук. И сега да копираме направо нека малко. Опитах се друго да направим с това. Фанах ги всичките. Идваме тука. Слагаме го тука. Но не трябва да е с наклон. Ето тука трябва да е. Забравих да зафана стъклото. Самолет е мега лесен, хубав и бърз. За сега да го кажа така хубав. Но е малко... Аз съм го направил прекалено голяма скоростта. Добре, време е две такива. Този път няма да ги копирам. Така се прави. И онова е по нормалния си размер. Ето ще ви демонстрирам, че е по нормалния. Просто съм го направил много... Защото не искам да влизам тук и 10 часа да го търся, но аз седих къде бе се. Айде бе. Тук нагласих ли го? Да. И тук. Малко по-насamo се го закарам. Тук много лекичко се преместим. Добре, до сега така се прави. Трябва ни две гуми, където са мънинко по-мънинки от обикновените, този път не вилаза, са по-мънинки. Ето една обикновена гума и необикновена. Много мънинко са по-мънинки, с това да си взема безплатно, ето да не се мъча 10 часа, после да ги търся. Ето тук е едната, втората, тук. И после не с това, което аз тук що връзвах всичко, а до него. Е с това. И почвате. Добре. Това всичко е самолета. Време е да го свързваме, да не се разглобява тук горе. След тук всичко е по зигзагови работи. Тук го свързвате така. Наприца на фикс. Защото реалистите са по-здрави. И играта, ако има реалистик, наистина са по-здрави. Добре. После, тук сваляте две на долу е така. От тук до тук. За да държи основите на самолет да не се разглобят. И сега тук от тая града до тая, където е другата. И от тая до тая. И това са условите. И ако съм прав, да го свалиме надолу сега, защото няма нужда да го държиме.
Пускаме го. Извинете, аз не съм направил гресно, но точно така се прави. Просто извинете от мен, аз съм направил нещо гресно този път. Просто аз една греска съм направил. По същия начин просто направете същата греска. Аз не знам коя е тази греска, мисля, че е тук някъде. Ох, стига да се вижде. Тук на петите, дайте 300 на 500. Винаги.